Здравейте! Днес ще снимам клип как ще правя PvP. Ето има един човек, който иска да се бие. Много не ми се бие. Не, излезе от сервера. Его на. Ще чакам тази да се лови. И сега ще се бием. Ето бой. Ето слаб. Пак ли? Ето. Аз съм в топ киловете. Още не се ресетнали сервера. И не съм отишъл по-напред в класацията. И много искам да го стартам, за да отида по-напред в класацията. По-пак искам да се. И ако победя този, ще съм шанс да стана още по-напред в класацията. И това ще е много хубаво, защото ако да направя по-скоро преди ресетването на сервера, на пълно ресетване на сервера, скоро рестартиране, който е бил на първо място в топ килове, получава награда. Майче беше някакъв ранг. Трябва да тръгна пак. Така. И сега ще се опитам да го победя бързо, защото не искам да правя килове. Аз съм по принцип съм започнал да играя Minecraft в PvP и съм много добър на PvP-то. Знам и бъгове на PvP-то, мога да правя така, че да намекнат бакват без хак. Да съм зад тях, а те не ме виждат, че съм пред тях и различни такива неща. Айде! Май му свършиха легендарките. Броните ли ще снимя? Победих го, сега още един, сега едно момиче иска да се телепортне. Айде, имаме за още един кил. Да, ще ме бие с ръка. Айде, втори кил. И ако някой още иска да дойде, първо ще отида да си оставя нещата. Ето ми холма, ето главите. Имам повечето на хора, както виждате. По-малко на чудовище и зомбита. Аз съм един от най-богатите в сервера. И отдолу ще ви дам в коментарите, ще ви дам IP-то на сервера, да влезнете и да играем. Отивам пак на PvP, за да правя още килове. Ако направя още един да се дойде тук, ще е добре. Явно няма да дойдат, но ще пише.
иска да дойде, тогава ще ви покажа селото, който не е след лес. Ето го. Тук го напълни с честове. Точно с честове. Да сварям вратата. Направих си градина, но тя не беше добре. Ето тук имам още честове. Опа! Тук имам още честове. Селото има много честове и определите ще го хвана много. И ще става много богат с сервера и сигурно ще съм много най-богатия в сервера. Сега не съм почти от най-богатите. Ето и последната къща. Другото! Аз жълто взема и ще отива пак да ги зарадя. Някой, ако има, ще е добре. Не мога да ти дам нищо. Тихо! Ето сега ще ви покажа къде е хила. Ето е табелката хила. Ето тук Rats, you found the secret Wither Snowman. По-скоро поздравления, ти откри секретния Wither снежен човек. Изглежда, че никой не иска да дойде да прави период. Той е май страхливец. Това е тук, бе. И това е ясно да видим така. Съгласни ли те? Сега ще победи този. Той не е бил сигурен. Бил съм срещу него. Убеждавал съм го много пъти. Така че няма да ме затрудни, ако не избяга, разбира се. Бе. Победих вече двама, така че няма да ми е проблем да победи три. Той е нук, той е. Не е добър в близък бой, само далеч е много точен. Добър. Иначе в близък бой е гола вода. Ей! Вижте ли такъв слабак? Това е само слък. И да бута хората в лавата. Но сега ще го бутна отново от джъмпа. Може да скоча както трябва, защото не виждам добре от огънчето. Гледайте го какъв слабак. Има слабаци. Какво да се прави? Аз ще се опитам да дотида до него един път. По-скоро по един джъмп, който е по-лесен. Опа! Скочи както трябва. Добре скочи. Така. Опа! Това възможно ли? Така. Дали при табелката хил. Май избягал. Ами
това беше от мен. Абонирайте се за мен. Ако дано ви е харесало.